отделно гласуване. Това дава на предварително принципно съгласие за изпълнение на всички тези искания като политики на община Пловдив и възлагането на кмета да бъде гласувано по всяка точка по-отделно от 2 до 7, както да ще преди малко. Но да направим едно предварително единно гласуване, като текстът, разбира се, ще остане същия, но няма да са на по-от 2 до 7, ще бъдат точка 2, точка 3, точка 4. Се приключваме на всички тези единни гласувания. В проекта на решение ще остане изчисляване съгласие с това, което ще се съвета в периода с единните гласувания. Само ли ясно? Благодаря, госпожа Александрова. Да остане объркване в залата. Изказване госпожа Косова, заповядайте. Благодаря, господин председател. Бях за новата за допълнително разяснение по нашето предложение, но както вече стана ясно, че да се разясним, така че предлагам. Благодаря ви. Госпожа Константинова, заповядайте изказване. Само предвид факта, че точка 3.4 на приложението е посочен срок 37.26 години, който изтича днес. Правим предложение за изменение на срока да се чете до 6 месеца, но не по-късно 31.01.2027 година, да бъде записано като текст и в двете точки 3 и 4. Благодаря. Допълнение на предложението на госпожа Александрова. Благодаря ви, госпожа Константинова. Госпожа Александрова, предварително ще ме да приемате ли това или по логика? Благодаря ви. Заявили се реплика? Госпожа Слава. Благодаря. Господин Градев, уважаеми изказване, заповядайте. Уважаеми господин Кметов, уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми колеги общински съветници, ние подкрепихме всяко едно предложение, което би довело до подобряване на градския транспорт в град Пловдив. И нашето убеждение е, че положението, които са намерени в света, са необходими на града. Ако процедурно приемем положението на госпожа Александрова, ние най-добре ще ги бъдем. Следващата стъпка ще бъде и промяна на стратегическите компоненти на града Пловдив. А именно плана за управление на градска мобилност, в което е записано, че екобус следва да увеличава пазарния си дял, но не е записано в какъв срок и по какъв начин. Затова аз мисля, че ако сега приемем тези предложения, на следващата сесия трябва да направим следващата стъпка, да променим и плана за управление на градска мобилност, как ще отговаря и да се направят нужните анализи, как ще отговаря на исканията на хората. Това си ви кажа. Благодаря. Благодаря, господин Градев. Не виждам други заявки. Изказване с Слави Георгиев. Заповядайте, господин Георгиев. Уважаеми дами и господа, градският транспорт в Пловдив е една неизменна тема, която присъства във всеки един мандат, всеки един състав на Общински съвет и всеки един кмет. Градският транспорт на община Пловдив съдържа редица проблеми, които са общо известни, и това са неизпълнение на графици, шофьори, недостатъчни пилотици
редици други неща, които са напълно известни за всеки един български гражданин. Какъв процент от общите курсовете в Пловдив съдържат тези проблеми, не знае никой. Няма подобно изследване. Имаме единственото, на което разчитаме, докладите на общинското предприятие за контрол на транспорта. Тоест, тук става въпрос за дума срещу дума. Двама граждани могат да направят такъв шум в социалните мрежи, че да впечатлението да за всички 200 автобуса едновременно във всеки един момент, във всеки един час. Тоест, когато ние имаме една тема, която очевидно е болезнена, очевидно съдържа проблеми, то тази тема е лесно да се прави публично говорене и е лесно да се трупа обвинение, към който се сетите от управляващите. И то с основание, не без основание, защото тези проблеми толкова десетилетия не са решени, определено управляващите, които да сте, носят вина за това. Когато обаче се прави, има желание в формираното обществено промени през инициатива група за решаване на определени проблеми, то през инициативна група би било редно да поработи. Да поработи означава да се запознава с няколко бюджета на Пловдив. По възможност самата структура на бюджета най-малко да разучи как се формира бюджета, какви са приходите, какви са разходите, с какви пари се разполага и какви средства могат да бъдат инвестирани. Когато се прави предложение към Общински съвет, редно на първо място да бъде прочетен Закон за местното самоуправление и местната администрация и Конституция на Република България в нейни определени глави. Вземи семя не е голямо по 10 страници, да сме си ще. Когато се прави предложение към Общински съвет, трябва да е наясно човек, че това не става с 7 точки, събрали се стимули неговото командно при участието и намирате 7 точки послание. И то точки характер, чието характер е в духа на това и се предлага на Общински съвет, всяка един в момента да сложи точка 8, отваря на руския проход от 30 дни. Точка 9. Минимална работна заплата 2000 евро в България. Точка 10. Благоденствие и мир в целия свят. Тоест, когато предложенията съдържат липса на обосновка, съдържат липса на знание и отсъствието на трима специалисти. Първо юрист, писането на това писмо, защото това не е писмо, това не е предложение, което е в момента, това е писмо. Въззвание, декларация, но не е предложение. Първо се изисква юридическа обосновка, тя отсъства. Второ се изисква финансова обосновка, тя отсъства. Трето, изисква транспортен специалист. Тук има една точка откриване на нови линии до новите квартали на Пловдив. Уважаеми дами и господа, транспортна схема на Пловдив е лесно достъпна в страницата на община Пловдив. Съвсем лесно може да бъде упоменат коя автобусна линия къде може да бъде продължена. Не може да правим промяна на нови квартали. Нови квартали на Пловдив има северна и към западна и източна посока. Нови квартали най-малко се съдържат предложения в архива на Общински съвет как се променя маршрутна автобусна линия. И било редно, когато се предлага промяна на маршрутна автобусна линия и нови линии и удължаване да бъде направено по реда, който се прави това правилно законосъобразния начин. Когато се прави финансово предложение за закупуване на 100 автобуса, то би било редно да се опише. Първо, не знам дали знаете закупуване на 100 автобуса, какво означава процедура. Това е много добре. Аз мисля, че няма кмет или Общински съвет, който не би искал да се затича значката на това в неговия мандат да бъдат закупени 100 автобуски автобуси. Излиза, че Тимур и неговата команда са събрали в междучасието, решили, че Пловдив трябва да закупи 100 общински автобуса, ама и лоши хора нарочно не го правят, нали? Но едни други хора, добри хора са събрали някъде, измислили са тази гениална идея и го предлагат на лошите хора да го направят, а лошите хора нарочно не искат да закупят 100 автобуса. Защото това е тезата, с която се идва тук днес в Общински съвет.
Имей стратегия до тук до 5 години напред, не днеска. Аз предлагам днес следното решение. Съгласно това, което мога аз да си позволя като законно съобразност. Първа точка. Приема за. Точка от 2.7. Приема за сведение. Това е единството законно съобразно решение, с което не можем да излезем днес от Общински съвет, ако искаме да спазваме закона. Когато една местна инициативна група желая нейните предложения да бъдат приети, и трябва да си направи по-сериозна юридическа, финансова и икономическа обосновка. Защото същите тези хора от същата тази местна инициативна група действат по един и същи начин. Миналия мандат, 2/3 от мандата вас ви нямаше по никакви теми. Една трета от миналия мандат, вие накрая дойдохте и говорихте 7-5 различни теми в Общински съвет. Дали решихте някои от проблемите от миналия мандат? Този мандат по абсолютно същия начин. 2/3 от мандата вас ви няма. Миналата година имаше 3 гласувания за възлагане правомощия на кмета да направи обществена поръчка за градски транспорт. Тук нямаше нито един гражданин, имаше 3 гласувания. Това беше законовият и правилният начин и време, когато гражданите да дойдат и да оказват натиск към кмета да подобрява условията в градски транспорт. Нямаше нито един гражданин. Гражданите нямате право на реплика. Нямаше нито един гражданин. Една година. Господин Георгиев, може ли за секунда да спрете? За последния път предупреждавам гражданите в залата да се държат нормално. Нямате право на реплика. Не прекъсвайте и не репликирайте говорящите. Господин Георгиев, и вашето време изтече. Само ви една минута. След една година след преминаване на събитията по най-важното решение за градския транспорт в този мандат, група граждани се сещат, че трябва да вземат отношение. В същото време тези граждани са пропуснали единствената законова възможност за въздействие от кмета. Прощавайте, но това не е нищо повече от един жалък опит за началото на политически проект. Благодаря ви, господин Костов. Господин Костов, заповядайте. Благодаря, господин председател. Господин Георгиев, трябва да запазвате с уважението на гражданите на град Пловдив. Приказки, опити се сатира, думи като чували даже разговаря, категорично нямат място на най-високата трибуна на град Пловдив. Благодаря. Благодаря ви, господин Костов. Реплика, господин Балазов. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги, уважаеми граждани. Тук чухте много неща, които са всичките заедно. Обяснили се, че нищо не може да се направи, защото от 20 години е приватизиран градския транспорт. Обяснили се, че нямате юридическа компетентност, обяснили се много други неща. Иначе всички ние сме за подобряване на обществения градски транспорт. Но като сме тук всичките, в продължение само на този мандат се смениха няколко пъти директорите на Екобус, който уж беше деклариран, че ще поеме няколко линии. Във всеки случай тук се намериха всяки аргументи да ви кажат, че това нещо няма как да се случи. Затова имате и вие отговорност. И тази отговорност се казва избори. Когато се правят избори, внимавайте за какво гласувате. Защото при такова тясно управление в продължение на 20 години в Пловдив, който превърна Пловдив единствения уникален град, областен град в България, който е с частен градски транспорт,
няма как да се случи това, което искат гражданите по този начин. Още от първия ден на този общински съвет БСП заяви, че ние искаме да стане общински градски транспорт. Така че околността е ваша. Скоро ще има пак избор. Милион за който гласуваме. Господин Коласов, мисля, че е заседание на Общинския съвет. Нямаме агитация за изборите. Господин Димитров, като Петър Градполури, заповядайте. Аз мисля, колеги, че ще кажа нещо, което се помисля много път. Кой приватизира градския транспорт? БСП. Пак. БСП. Стига с тия партии. Сега, момент. Вижте, тези дни се получава нещо абсурдно. Има хора, които преди Коледа са пуснали документи за увеличаване на акциите, за унищожаване на акциите на градския транспорт и превръщането на него в частна собственост, които към днешна дата ни дават съвети как той да знае. Не може да се подхожда по този начин към ситуацията. Тоест хора, които са унищожили градския транспорт, да дават съвети как да го бъдем и го обръщаме го. Това обаче няма да иска пръча. Нещо, когато имайте предвид, че в момента ние изкупуваме за булевард Северен имот, който е принадлежал на общината на градския транспорт. И сега трябва да се купим обратно, за да пустим пътя. Няма един транспорт, който не се превърна в автобус и се унищожение. В София си мечтая да имаме такива тролеи. И всичко това е унищожено с един замах. И да говорите от тази трибуна за политики, моля да се просто. Господин Маревски, реплика. Благодаря, господин председател. Опасявам се, че това, което ще кажа, не е популизъм. Моля да го разберете точно и ясно, защо почвам с това изречение. Първото нещо. Имайте предвид, че да се решат всички проблеми за градския транспорт, ще трябва да се осигурят последните. Това неминуемо ще предизвика целият град на протест. Не само вие, дами и господа. Повярвайте, че последната означава по боливарите с държавници в една посока, едната да е за плюсно, другата за автомобил. Другото нещо, което е много важно. Вие приемате някакси, че някой е с вас или друг е против. Повярвайте, всички трябва да сме задължени. Всеки човек, който е гражданин и си плаща данъци, трябва да остава удовлетворен от службите, които общината плаща. Но тези служби са платени от всички нас, от нашите данъци и такси. Аз съм може би единственият човек в този общински съвет, който казва така: за да се решат проблемите на платежани, трябва да се дигнат данъци. Има и нещо друго. Сега знам как се използват парите, които вече сме платили. Трябва абсолютен граждански контрол и приветствам гражданските инициативи, когато са в тази посока. Рационалното, икономично и ще го кажа ефективно и ефикасно използване на нашите данъци. Аз също плащам данъци, вие плащате данъци. Затова, моля, не приемайте нещата като антагонизъм. Ако вземеш едната ръка, другата къде отива? Цялото имущество трябва да бъде удовлетворено от това нещо. И когато ресурсът е ограничен, най-доброто нещо за една община е да следи как се консумира този малък, стриктен, ограничен ресурс за най-доброто, за максималното удовлетворяване
Не за пълно идеално. Всички тук сме събрали точно за това, за пълно идеално, но нямаме ресурс. Повярвайте, че когато удовлетворим една група, следващия общински съвет, който следващото заседание, може да дойде друга група, която, ако разбере, че трябва да ограничим автомобилния транспорт, и други ще са. Нека да бъдем реалисти и да си казваме истината в очите. Благодаря. Благодаря, господин Главевски. Господин Киселов, изказване. Господин председател, господин Кмети, уважаеми колеги, граждани на град Пловдив, да взема думата и да мислим, че живеем в условията на демокрация, когато има граждански инициативи, е хубаво да се слушат до тях. Особено същевременно, инициативите на гражданите трябва да бъдат малко по-експертни и да предлагат неща, които наистина има възможност да бъдат реализирани в този или в някакъв по-дълъг период. Всички знаят, що се изказва, знаят всички проблеми за градския транспорт, специфики за една по-малка община, 100 квадратни километра. Ясното използване на цялата инфраструктура от съвети, общини и транспортна, и здравна, и образователна, и така нататък. И Пловдив се намира в една много специфична ситуация и смятам, че само с възможностите, които е дал Закона за местното самоуправление, нашата администрация и с финансовите ограничения няма как да постигне този резултат, който се граждан. Друга страна от инициативите е малко политика нас, политици и администрацията, да станем малко по-рационални и по-ефективни. Но къде са и конфронтация за общоградски проблеми, просто той да навеки, аз той няма да даде абсолютно никакъв резултат. Затова смятам, че наистина това е много тежък и доста глобален проблем за Пловдив. Защото в процеса на годините всички кметове и по друг начин са смятали как да ограничат тази глупост, която се направи 2006 година, да се раздържи един от лостовете на нашето самоуправление, именно градския транспорт. Спомням си, че в предишни договори с превозвачите много ясно имаше клаузи за записани, че при евентуална възможност от страна на община Пловдив ще си поеме и тях линии, преди да приключи тяхните договори. В тази връзка наша грешка пропуск, как да го огранича, не знам, защо само познати поръчка за 20 рейса и познати за 100 рейса, защото 20 имаме ще гарантирано финансиране, а 80 нямаме ще гарантирано финансиране. И тогава ще търсим друг тип финансиране и ресурси. Ако имаше неща, не просто ще говорим. Наистина всички правим грешки, пропуски, но почти всички факти, какво се случи последните 2-3 години. Смяна на правителства, служебни правителства, насилното се промени, но смятам, че общината реагира прекалено адекватно. При положение, че все пак всички знаят, че това е една социална дейност и няма как при 50 цента билет да искаме този транспорт, защото друга да работещи в европейска столица. Това моето предложение към колегите от Гражданския съвет и към администрацията. Наистина да се седне и да си помисли, да започнете да се работи в предвиден план, как ще се развиват следващите 10 години градския транспорт в Пловдив и този документ е морално да сложат всички политически партии. Благодаря. Господин Слави Георгиев, реплика.
Всеки един български гражданин може да бъде много полезен на обществото по много начини. Може да гласува, може да се кандидатира, може да кандидатства за работа на общинска и държавна служба, където смята, че може да бъде полезен. Може да го еди съпейка, може да почисти градинка, а може да запише шофьорски курсове категория Е. Благодаря. Благодаря, господин Георгиев. Господин Токов, реплика. Благодаря, господин председател. Репликата е към господин Кисов, който се отправя към изхода на залата. Господин Кисов, не съм съгласен с вас, че действията на общината са адекватни. Ще ви кажа защо. Защото общината винаги действа реактивно, я на гражданска инициатива, я на протест. За този мандат са сменени 3 управители на Етопус. Днес ще гласуваме още една оставка, господин Димитров, и ще има зам-кметове по транспорта. Това е най-ясният симптом за провал в управлението в сектор транспорта. Не знам коя е попада. Наистина няма визия. БСП не приватизирали градски транспорт. Ами те управлява последните 4 мандата. Не е задължително, като градския транспорт е частен, той да предлага лоша услуга. В момента гражданите са принудени да ползват градския транспорт. А ние искаме да ги накараме те да пожелаят да го ползват, да го предпочитат градския транспорт. Господин Маневски много добро предложение направи. Не е необходимо да се правят скъпи инвестиции. Ако приоритизираме движението на автобусите, главните булеварди да се обособят. Имаме интелигентни светофарни уредци, където могат да удължат зеления сигнал при наближаване на автобуса. И сутрин в 8 часа на 4 как ще мине този автобус да си спази разписанието? Като да опръщате в панела. Има неща, които могат да се направят веднага и не изискват огромни средства. Но трябва да има визия. Мога много да говоря, ако искате да направим една среща, но колегата Славенски беше прав. Не споделите отговорността е ваша. Нито гражданите, нито общинските съветници от опозицията сме длъжни да поемаме тази отговорност и да имаме експертизата в този сектор. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Токов. Лично обяснение господин Кисел. Господин председател, благодаря ви думата. Говорим за длъжност. Естествено, че сте задължени, както опозицията, така и шофьораж, защото всички сме избрани от гражданите на правовите, да си даме експертизата и да си носим отговорност за думите. Чух това предполагава. Аз пак ви казвам, че това е един дълбок проблем, който е за компетенциите и възможности както на общината, така и на нашата и на вашата експертиза. Затова предлагам следното. Мисля се серия експерти да се разговаря как може. В момента слушам за някакви светофари, ще ще дължим 8 часа на 4 дни. Няма как да стане това нещо. Това нещо става и днес, когато самото градоустройство и транспортна схема така е проявена, че има проценти тези автобуси мисля да се движат по разписание. При този трафик на много, при тази широка демокрация в нашия транспорт, повярвайте, няма как да стане. Да, всички искани ще ти ходи кметен милион, заместник кметен милион, то си подава жестока. Те ги продава, защото мислиш, гледаш и четящи документите, които са поставени, няма как да излезем от този параграф 22. И тук единствено става правилно с диалог и с експертиза. И това, което помислиш, мисля да го приказваш. И той е такова, най-сега мисля за изборите, ще дойдат, ако ще избират, ще го няма, но ние трябва да решаваме въпроси. Благодаря. Благодаря ви, господин Кисел.
господин Маневски, реплика към личното обяснение и лична логика. Имаше лично обяснение между господин Маневски и господин Токов и господин Киселов. Моля? Господин Кръстънян, изказване. Благодаря. Сега господин Маневски, седмица. Благодаря за дадената дума. Уважаеми колеги, слушам, както каза Петър Божаров, и не вярвам на ушите си. Какво става днес в Общински съвет Пловдив? Ние не сме съдници, нито адвокати. Тези хора са дошли тук, защото има реален проблем. И смятам, че никой няма право да им размахва пръст, защото не са дошли да поискат действия от хубава и качествена градска среда. Когато няма кой, започваш сам да се включваш. Независимо, че тук сме 51 човека, избрани с тяхните гласове. Срамувам се в момента от разговора, който водим. Така е приватизиран. Да, така е. Някой ми казва, внимавайте за кой гласувате. Да не говорим миналия мандат, какъв общински съветник представител на градски транспорт имаше нищо. 4 години управленски мандат и нищо. Не дейте така хора. Тези хора не са дошли от гражданската инициатива да правят нещо лошо или да ни съдят. Дошли са, за да могат да ни напомнят. Това е лампа светнала, че нещо не върви както трябва в управлението на Пловдив. Всички имаме нужда от качествена градска среда. Не ги съдете. Дайте да направим нещо общо и да го направим в максимално бързи срокове, така че всяка брънка от ангажираните по тази тема да върши своята работа качествено и на време. Който няма да можем да излезем на улицата да погледнем хората на Пловдив. Много ви моля, съобразете се с това какво ще направим за бъдещето на нашия град. Благодаря ви, госпожо Кръстънян. Господин Маневски, имате право на реплика. Заповядайте. Благодаря. От това се притеснявам, че гражданите тук ще чуят един дебат, който е изграден върху популизъм, а не върху стройна структура за решаване на проблема. Те са го написали. Ние ще се съобразим с тези неща. Но аз пак казвам, ако на едната ръка даваш, няма да къде да вземеш от освен от другото. Ние сме с ограничен ресурс. Ние трябва да помислим за тези, които не са в тази зала. А иначе колеги ги разбират. В такива ситуации, когато присъстват граждани в тази зала, винаги се сещам за Топфос. Този час. Време е за шоу, приятели. Аз бих го трансформирал. Време е за популизъм, приятели. Нека сериозно да приемем проблемите и нещата и аз смятам, че сме ги решавали във времето. Време е действително да решаваме проблемите на хората. И не само да ме прощавате вие присъстващите тук, но и тези, които са извън тази зала, тези, които в момента шофират. Както и шофьорите на обществения транспорт, така и всеки един шофьор седва в собствената кола. Това е малко за хората, които са седнали за удоволствие в работно време. Благодаря. Благодаря, господин Маневски. Господин Георгиев на реплика. Бяхме стигнали до някакъв край и сега разширяваме се. Вижте, ние днес си говорим за нещо много важно. Първо, ние имаме пълно съгласие всички с проблемите в градския транспорт. Но тук опира до гласуване. И въпросът е, може ли общински съвет да си гласува нещо, което по начин, което е написано, незаконосъобразно да е гласувано. Тук за това говорим. Тук няма никой
транспорти, ще трябва да бъдат решени. Всички са наясно, че това е пътя за решаване на проблемите на градския транспорт. И този дебат го има, ако не навсякъде, през една сесия има фактото обсъждане. Това не е темата, това е обсъжданата тема в Общински съвет. Но начинът, по който това е внесено, е безпробно хора. Аз и мълчах, защото бях съгласен с всички момента, в който слушах предложението, които трябва да гласуваме и да опираме на законосъобразност. Ще си позволим ние да гласуваме нещо, което е много незаконосъобразно, само защото да си харесаме на хората. Може ли Общински съвет да си позволи да гласуват предложение, което няма нестранодобавено съответните закони на съответното законодателство? Това е темата. Ние нямаме разлика в това, кои са проблемите на градския транспорт. Всички сме съгласни, кои са проблемите на градския транспорт. Няма спор, няма две страни. Монетата е една, с една страна. Но когато искаме да разрешаваме проблеми, и трябва да ги разрешаваме по законосъобразен начин. Аз така направено писмо, защото за мен това не е нещо повече от писмо. То е незаконосъобразно хора, ние не могат да гласуваме тези неща. Не могат да гласувате 50 милиона столб, за да бъдат изгубени с едно изречение. Не могат да променяте транспортна схема с едно изречение, без обосновка, без преамбул, без къде е началото, къде е края. Това е пълен абсурд. Говорим за законно си предложение в момента, не си говорим за смисъла. Смисълът е ясен, но законността няма. Благодаря, господин Георгиев. Изказване господин Славенски. Благодаря, господин председател, на тези изказване. Благодаря ви. Колеги, моля с внимание, тъй като има няколко предложения и след обобщението между предложенията на госпожа Александрова и предложенията на господин Душков, които бяха прочетени от господин Иванов, като юрист на общината, предлагаме гласуване. Първо, дава предложението на госпожа Александрова. Дава предварително принципно съгласие за изпълнение на исканията на местната гражданска инициатива от точка 2 от внесената подписка като част от политиките на община Пловдив и възлага изпълнението на кмета на община Пловдив. Моля, колеги, гласувайте. Резултатът на гласуването за 19, против 0, въздържали се 27. Предложението на госпожа Александрова не се приема. Следващото предложение. Пак на госпожа Александрова. Дава предварително принципно съгласие за изпълнение на исканията на местната гражданска инициатива по точка 3 от внесената подписка, като част от политиките на община Пловдив и възлага изпълнението на кмета на община Пловдив. Срок за изпълнение до 6 месеца, но не по-късно от 31.2027 година. Моля, колеги, гласувайте точка 3.
Резултат от гласуването за 19, против, въздържали се 27. Предложението не се приема. Точка 4. Дава предварително принципно съгласие за изпълнение на искането на местна гражданска инициатива по точка 4 от внесената подписка като част от политиките на община Пловдив и възлага изпълнението на кмета на община Пловдив. Срок за изпълнение до 6 месеца, не по-късно от 31.27 година. Моля, колеги, гласувайте точка 4. Резултат от гласуването за 14, против, въздържали се 31. Предложението по точка 4 не се приема. Точка 5. Дава предварително принципно съгласие за изпълнение на искането на местната гражданска инициатива по точка 5 от внесената подписка, като част от политиките на община Пловдив и възлага изпълнението на кмета на община Пловдив. Моля, колеги, гласувайте точка 5 от предложение. Резултат от гласуването за 19, против, въздържали се 27. Точката не се приема. Предложението не се приема. Следващото предложение по точка 6 дава предварително принципно съгласие за изпълнение на искането от местната гражданска инициатива по точка 6 от внесената подписка, като част от политиките на община Пловдив и възлага изпълнението на кмета на община Пловдив. Моля, колеги, подлагам предложението на гласуване. Моля, гласувайте. Резултат от гласуването за 20, против, въздържали се 27. Предложението по 6 точка не се приема. 7 точка. Дава предварително принципно съгласие за изпълнение на исканията на местна гражданска инициатива по точка 7 от внесената подписка, като част от политиките на община Пловдив и възлага изпълнението на кмета на община Пловдив. Моля, колеги, гласувайте 7 точка.
Резултатът от гласуването за 15, противно, въздържали се 31. Следва точка не се приема. Колеги, подлагам на колеги, подлагам на гласуване обобщението от предложението на госпожа Александрова. Точка 1. Възлага на постоянната комисия за обществен транспорт и защита при бедствията да изготви проект за изменение на учредителния акт на Екобус Пловдив ЕООД съгласно точка 1 от внесената подписка на местната гражданска инициатива. Точка 3. Той става втора. Настоящо решение да се обяви на интернет страницата на общината и в един регионален вестник съгласно член 52. Моля, колеги, гласувайте предложението за госпожа Александрова. Резултатът от гласуването за 19, противно, въздържали се 25, предложенията не се приемат. И сега, колеги, подлагам на гласуване предложението на заместник-кмета Николай Дъшков, произнесено от Илян Илиев, директор на дирекция право. Така, първо, Общински съвет Пловдив приема за сведение предложенията на местната гражданска инициатива с входящ номер 2610 944 от 9.6.26 година за модернизация, общинско управление и скор контрол на градския транспорт. Второ,
настоящо решение да се обяви на интернет страницата на общината в един регионален вестник съгласно член 52. Моля, колеги, гласувайте предложението на господин Душев. Резултатът от гласуването за 32, против 9, въздържали се 4. Предложението се приема. Имаше още едно предложение на господин Слави Георгиев, той не го оттегля. Отрицателен вот. Господин Славенски, заповядайте. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин кмет, уважаеми господа заместник кметове, уважаеми дами и господа колеги общински съветници, уважаеми представители на гражданите, уважаеми медии. Всъщност, убедихме се в дебата, че всички сме за предложението на гражданите. Това става ясно. Искаме да има такива политики в работата на община Пловдив, на администрацията, на заместник-кметовете транспорт, на ОПТ, на Екобус. Обаче в същото време Общинския съвет, ако някой не е разбрал в момента, взима подписката и подписка на някакви хиляди граждани само за сведение. За сведение пък аз ще кажа, че обикновено така, когато има молби, когато има писма до общинските комисии, се взимат за сведение и се разпределят до съответно заместник-кмет за становище. А ние, колеги, днеска взехме една подписка, в която са подписали хиляди граждани. Да, има процесуални проблематики около внасянето на подписката, но в крайна сметка това е подписка по закона за прякото участие. И за сведение стои не казано несериозно. Надявам се, господин Василев, граждански натиск да продължава, защото се вижда, че дава резултат. И тук ще кажа, разбира се, добри думи за сега действащата администрация, която се опитва да бъде в правилната посока нещата, докъде ще стигнете първо ще видим, но гражданите сигурно ще продължават да бъдат активни. За сведение, тази думичка днеска хвърля, за съжаление, въгла в правото на Общинския съвет. Благодаря ви. Ти направиш ти предложение още на другата сесия. Моля, колеги, сега искам да изкажа благодарност на хората, на гражданите, на Пловдив. Много добре е лично до сега. Не слушайте реда в залата. Време Бозгов, как да ви дам? Реплика. Отрицателен вот, как да ви дам? Това спорта да регистрирате има пробвате. Малко трудно ще стане. Те ще съм да скреше. Така бяха и да другото стол. Така, госпожо Александрова, отрицателен вот, заповядайте. Благодаря. Гласувах против, искам да обясня защо гласувах против. Гласувах против да приемем за сведение подпис. Колеги, над час дебатираме по тази точка. Очевидно изказва се абсолютно всички, че имаме съгласие, че искания на гражданите трябва да бъдат изпълнени. Това е част от програмата на всички, не сега политическа група се представяме. Поиска се и заяви се съгласие в бюджетите, поиска се разделно гласуване в точките, изградим целият този танц. За следващите подкрепим и
исканията на гражданите ще ги заложим като част от политиките ни. Кое не е така? Това са част от политиките на община Пловдив. Предложихме законосъобразен проект на решение, в което се казва, че ние видяме политиките на община Пловдив. И е вярно и законосъобразно. И това не срещна подкрепа. В крайна сметка решим, че ще приемем за сведение. Това, което всички сме да свършим, нещо приемем за сведение. Това не е решение. Това не е решение на община съвет. Благодаря, господин председател. Това е много председателен вод. Благодаря, че ще дадем да бъдете за обсъждане. Благодаря, господин председател. И аз искам да кажа, че гласувах против това предложение, защото е обидно гласовете на 1000 и повече граждани в този ресор транспорт да се приемат за сведения. Господин Димитров, не е необходимо да има изрично решение на Общински съвет, за да прилагате решения непопулярни, да реализирате вашата визия в сферата на градския транспорт. Очакваме да видим какво ще направим. Благодаря ви. Благодаря, господин Токов. Господин Петров, изкоро ще говорите и заповядайте. Очаквате да видите и по-скоро очаквате да има някакъв провал. Защото според мен очаквате да има някакъв провал и всяка една грешка да я мултиплицирате по 1000. Господин Съветски, как беше филмът? Добре ли беше след това? Видяхте, качили сте се на автобус. Ама не може да ползвате услугата, да виждате, че тя се нормализира и в един момент да плюе. Не може да искате да работим и някак се преди да се случи. Не казвате, искаме това да се подобри. Тя мога да ви кажа какво ще искаме след това. Ма ние го искаме всички колеги. Абсолютно всички го искаме. Само че разликата е, че ние работят да се случи, а други показват само грешки. Аз много ясно съм казал, че когато съм вдигнал ръка да отправя някаква критика, винаги съм бил готов да работя за някакво подобряване. И тук оставете администрацията да си свърши работа. Имаме тези много важни стъпки напред. Много важни. Да, чувам и всичките. Свидетели сте, че се говорим. Свидетели сте, че преди да възникне решението на даден проблем, вие го оповестявате обаче. Има ли работещи план? Има ли работещо приложение? Има ли поръчани автобуси? Има ли чакащи такива от превозвача? Има ли до 12 часа рейсове? Има ли по-чести съботни неделя? Има ли упадени автобуси? Има ли валидатори, които работят? На 70%. Да, факт е. За валидаторите съм съгласен. Там договора с фирмата изпълнител не съм го случвал аз. Наследен ми е. Наистина е много трудна комуникацията. Наистина имаме нужда от промяна в тази посока. Радикална. Там имаме нужда от промяна. За да може да се работи и това следва от градския транспорт. Благодаря ви и на добро чувство всички. С малко мога за теба, господин Пенина, допуснахте. Господин Токов, реплика към коментар. Господин председател, какъв е сега? Добре, колеги, съгласих с вас. Аз направих като изказване за това. Господин Маневски, разбрахме добре.